вече с порастване, така да кажа, увеличаване на възрастта, по-малко подаръци, даже да кажа да се оплача хич, никак даже. И си виках: Георги, цял ден какъв подарък, някой ще ти подари ли, няма ли нещо? И изведнъж си вървя по главната улица, където и работя и свирям. Всички знаете кой е пловдивския Моцарт, това съм аз. Намерих един портфел или портмоне, да кажем, като веднага в първия момент си представих как преди 4 години на мен ми върнаха портфела и си казах: ето, Георги, днеска ти се дава възможност да си направиш най-големия и смятам най-човешкия подарък. Именно да взема този портфел и да го занеса на неговия притежател. Днеска, докато си вървях по главната улица и така се разхождах, това му обяснявах на тях и някакъв дъжд имаш явно. И в този дъжд всички хора, може би, това е моето обяснение, ти ще кажеш каква е истината. Са се втурнали наляво и надясно, дъжда да се скрият. Може би портфел ти е бил в това як или в някой друг, е така от копчан. Не, беше ми в раницата. Или в раницата и е паднал. Къде? На главната улица. И след като си изгубих портфейла, се разбрах, че съм си го изгубил. Върнах се в магазина, в който си купих нещо и там го нямаше. И нямаше камери, валеше дъжда. Скрихме се на 2 метра от магазина и аз си мислих, че съм го изпуснала някъде или че някой го е взел веднага след като съм го изпуснала. Какво направи? Върнах се. Ходи ли до полицията? Да, ходих до полицията. Беше ли се отчаяла? Не. Очакваше да ти го върна? Не, аз не се отчаявам от такива неща. В смисъл, за мен са важни здраве и други неща. Това са пари. И документи. В смисъл, мен щеш да му събори това, че трябваше да си вадя документи наново. Има добри хора, рядко се срещат според мен, но все пак. Много хора биха просто взели съдържанието на портфела, ако е пълен, и биха го захвърлили. Или най-малко биха го оставили в полицията. Да има повече такива добри хора като него и да бъде здрав.